Какво е жизнен път или житейска посока? Здравейте, аз съм Ема, кармичен и еволюционен астролог и нумеролог, с повече от 10 години практиката като консултант в тази дейност. В кармичната астрология и нумерология се казва, че душата още при нашето раждане се е избрала какво в този живот да усвои, като нова опитност, като уроци, път, посока, нова енергия. Естествено, всички ние идваме с някакво познание, което душата си носи, и много често ние вървим спрямо тази енергия, защото е много по-лесно. Това е коловозът на нашата душа. И какво се случва тогава, мили приятели? Обикновено около 30-та до 36-та годишнина, ако ние сме се отдалечили от посоката, която душата иска да развива, чувстваме неудовлетвореност, че сме се загубили, нещо в работен план не ни харесва, нещо в партньорските отношения имаме да изчистим. И започват кризите. Всъщност, това е и причината за много често депресивни състояния. И какво може да направим тогава? Да усетим какво е вътре в нас, защото чисто инстинктивно душата знае на къде да върви. Много често ние на интуитивно ниво сме напълно наясно какво искаме, от какво имаме нужда, но поради възпитание, среда, семейство, родители, вървим в някакви други направления, които в един момент стават много мъчни за нас. Така че, мили приятели, жизненият път или житейския път са от голямо значение за нашето добруване. Ако искате да разберете малко повече за вас, какво е избрала вашата душа, какво е важно за вас да следвате като енергия, може да се свържете с мен, за да запишете час за своята индивидуална консултация.